в община Враца. Господин Гарвански, кметски наместник на жилищен комплекс Дъвника. Госпожа Блоковска, главен експерт областна администрация Враца. Госпожа Колева, госпожа Колева, старши експерт в регионален инспекторат по образованието Враца. Госпожа Томова, регионална библиотека. Госпожа Михалчева, Български червен кръст. Господин Данов, детска педагогическа стая. Госпожа Костова, отдел закрила на детето. Господин Христов, Център за обществена подкрепа. Директори на детски градини.